Neverim nasıl saçıyor mu? Yok ki çoğum sadı bre. Započем ми днеска една малко така по-необикновена. Направих всъщност играчите, които съм правил като отбор. Мисъл, моят отбор в ЕК Бъз съм си го кръстил. Отбора е доста силен, с 5 играча, които са макс левел и не знам, с Манчестър Юнайтед ще пробвам да ги бия, но не знам, много са силни момчета, ако ще става, не знам. Манчестър, надявам се, че ще стане работата някак, да стане приятен двобой, добър. И аз мога да пускам играта, някакво да чакам. Така, преди да преминем към отборите, искаме да изберем да видим кой ще е домакин, кой ще е гост. За мен излиза противника Тора, завъртам, хоп! И за съжаление ще съм гост. Сега късметът на новият отбор. Идваме в Лига Ресто Флот ЕКБ. Не знам с кога да ги пусна. Манчета са с червено, те ще са с синьо, айде са с синьо ще са. Уим Листериан, не знам, защо пък Уим Листериан да не направим. Айде естествено. Айде. Барклейс Премьер Лигата, избираме Манчестър Юнайтед. С червено, момчета са правени. И виждате системите 4, 2, 3, 1, многата коща система на момчета, не знам кой ще става. Срещу Манчестър 4, 2, 1, 3. Але, тъй съм ги направил, защото Кристиано да има своите статистика. Тевес, Барбатов, Руни нападени и започваме и така. Здравейте още един път. Добре още на трима. Започваме. Приятелски ръкостискане между двата отбора. Зоти, вратарят на ПКБ, моят отбор, който съм го правил. Аз смея да кажа, че 5 играча имат, които са с 99 статистика. Тук няма шега на етап, това не бива. Отказвам на Манчестър, Роналдо е с 90, но най-голямата статистика. Значи, тук ще пада много луда игра. Просто ви казвам, че работа е майтап, работа не бива. Тук ще става лудница. Знаеш какво става? Как подават момчета? Тръгва, виж какво става? Тръгва, тръгва. Няма, няма. Ето тръгва, пода. Е, пода, чистота стопка, че тя майка с джаза тук, ей, човек. Добър. Малко са, увъртявам се с Протос, ето тръгва. Ще да, ще да. Тръгва човека, ще я подава. Ето. Еее, не можа там, ме, бро. Как заспа там, то шматка. Ей. Пак ми се е научил брото и мол майтап като с централния нападател Стоянов. Да, нали? Откриват резултата символичните той макини, а ще я центрирам един път напред, да им какво ще стане, аре, тръгвам. Ех, опа, маняк. Ще да, ще да, ще да. Ще да, маняка, тръгва. Оп, ще ма измай, ще ма измай, тъпи маняка. Тръгва, тръгва. Тръгва, маняка. Just see
Ей, можах там. Аре, какво стана, братче? Аре. Ех, ще можах, ще го майтапя, брото. Тръгва, тръгва, тръгва. Побързо. Ах, няма, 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 няма. Чета. Тръгваме нека. Тръгваме нека. По-бързо да стопка, глупа, по-бързо. Ако по-силна, да. Ех, няма там един, опа. Няма много, много бързо се изнася топката. Тук трябва да се внимава, защото нали... По-бързо та стопка, кой е туткаш, няма? Е-е-е! Опа, бро! Опа! Мен... Тръгват, тръгват! Опа! Бре, вратаря тук е Ван дер Сар свършва от момчето, жив и здрав. Малко по-силно, ари, дай. Е, аримче. Аримче, няма, няма, няма. Е. Я подам ли, какво да я правя тази топка глупата, ари. Пак ще му я върна, май тук, да. Абе, къде биже? На здраве. Абе, човек. А, човек. Къде биш ти може би, къде биш може би, да. Е. Боксо, въртято съм с батък ли беше ти? Опа. А, измайтапи ли да ме някак, да. Е, смисъл, смисъл. Уля, аз клин, ме някак. Е, тебе аз имаше възможност, ме някак и не можа. Аренче, няма, няма. Е, арудър! Ах, майко, няма, няма. Ще ме измайтапиш, бак, бак. Ари, какво стана там? Е, удар! Ах, майко! Майко, мила. Чисти на посоки, че си ебал тя майката. Ах, няма там един, няма. Няма, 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 няма. Оттут там. Дръг тот, брото. Оба! Ей! Не се е научил. Центра, маняка. Че е центра? Бързо! Ей, защо е върна там, ме, дивани? Тръгва, тръгва, тръгва. Да. А, че, да. А, да, ех, не може да го надскочи, брото, е, брат. Ех. Ей, няма къде да я въртиш, то тръгва, тръгва човека сам. Няма. Да. Ей, по-стълно е, бърче, да, чефър. Ах, тъм, манек. Какви пропуски, какво се случва? Тук не знам, Манчестър, въобще не знаят какво става. Тръг. Айде, че да. Ех, ще бутнеш, бе. Възможно, да. Няма нас. Бащата е готова с маняка, тръгва. Бащата е маняка. Ще я... Карва тук вътре, маняка, ето, тръгва. Опа, опа, ще тръгва, ще тръгва. Тръгва, маняка.
Е, заспа тук, шматка! Кой беше този, бе? Осо, тук не го знам. Да. Аримче, да? Аримче, ех! Не добре е играл от страна на мачта, не знам какво става, ай! Тръгва. Екшен, ари не мога да го спрема някакъв, брат, ти от ли се? Къде тръгна хляб и вода взима ли, момче? Не се правиш. По-бързо! Облокодане и няма обисна там топа. Па, какво става, не знам. Ай! Убобо, да. Дай, момче. Айде подаваш така. Ех, майко. Няма. Опа. Ех. Опа. Опа. Ама. Руни, ама. Ей, няма там да тръгнеш, бро. Пащай го, маняка! По-бързо! Гари Невил, ама няма! Ей! Ще наруши правилата, маня... Ау, червен удари, брото! Къде получава червен картон, така не знам. Уникална възможност от за Манчестър тук и с възможност за гол да им костане. Ай, по-таната! Ех, Майкъл! Ей! 36-та минута ПК бързо става с един играч по-малко. Дай, по-таната! По-бързо! Ей! Тръгва човека! По-бързо! Ай, какво става там, ме? Ей, на тутка са, да. Оп, малко са тутка потес. Айдем, че няма. Ах, как я взимах, я остай там. Ей, майка му стара. Опа. Ще там етапя, бро. Добър. По-бързо! Ек! Няма. Ей, ще такова, бро, догоним го сега! Матка! Не можа там да го бутнеш. Ей, ще върнеш, бе, маняк. Добре, от крана, тук е, айде! Ей, оставяш го! Бро, по-бързо! Хубаво подаване, айде! Аръмче! Йес! Бенпатов карва, връща попадението и всичко започва от начало. Но играчите са силни и виждат за какво става. Просто тук няма майтап шегаралта и с червен картон и не знам как да кажа, играта си върви тук. Ей, виж какво става. Тръгват хора, да виж. Виж какво става тук. Ари, дай, ари. Оба! По-бързо, да! Е, залъжа, ама... Апче! Удар, бе, какво са на тутка! Ех, майко! Кой беше там, че можа да изпълна тази топка, шматка? От тутка са. По-бързо! Ей! Шада! Шада, маняка! Тръгва! Шада! Манек! По-бърз!
ех на тут. На тута са той тост. Ай тръгва. Ех, блъснаха за двамата. Виж, виж, виж. Наяците. Ще да. Но на едно четвърта Стоянов, бербатката 43-та изравня с червен картон с още път, да кажа играчите на... Нарушение, колкото на тук да е. Абе, трябваше къса път топка да подам ме. И аз не съм се научил начин. Тръгват хората. Тръгват, тръгват, тръгват маняците. Слушай, да, леко ще става тук. Опа! Да. Малко по-силна, ари! Ари! Няма, няма. Опа! Ха, ще му се правиш ли на бро? Е, кари, кама, няма. Ще ме хвърля вътре. Какво стана тук, дай? Ударя, момче! Найс! Девес! Направо ги почупи, момчето, тук с втори гол. Какво става, аз не знам, чува ли са, не са ли чува? Малко, малко глухо ми се чува, той, що те не знам, не мога да разбера. Играта ми се чува, като че ли малко глуха, а... Е, малко да... Да увелича самата игра искам. Малко се една идея ще увеличим, защото играта нещо доста глуха се чува и те. Опа, къде тръгнах лято да взима ли? Побързо! Арим, че е. На тута са тай, на тутка са. Ед. Ще да. Ще да. Тръгна ли? Ех. Няма, няма. Е, сколка те, аре? Ей! На тутан! Тръгва, човека! Тръгва! Тръгва! Спирай го, маняка! Ей! Умайтапката, Тевес, маняк! Ще тръгва той тос! Ще тръгва, маняка! Ето го! Тръгва, тръгва! Е, бижа! Че? 55-та минута, 1-2 за Манчестър за мен е, значи в случай е добре тук момчета, ай. Ех! Добре, добре там подават момчета, ай. Хубаво подаване, ай момче! Бербатов. Yeah. На кой е? Ари? Ще върнем тук. Ех, майко! Ще да. Ще дава тук, манака. Ай. Чакай, чао. О. Янсен. Интересно. Значи нападател. Това стоп. Малко по-напред ще я дам. Ей, аре бе, брачет. Посъдна тутка там, не. Ей. Голямо тута не начи да му са реви. Тръгва, човека, тръгва. Тръгва, маняка. Бахташ. Руни. Видях го, че тръгна, но той доста не го знам. Дай му, че! Дърватката, дай! Айде! Е! Няма, няма. Спирай, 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 манека.
Е, централи, кой ще я прави? Прото, ай! Да, да, играй, нищо няма. Нищо няма, играй, маняка, айди! Да, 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 ще стигнеш. Е, бро. Къде бе? Къде бе, момче? Ама той е тосо от тутка. Харим, че, дай. Е. Шип. Блокираш там, ме. Той не блокира, ми изчисти просто. Е, не насрах ми съвка. Какво направи, бе? Набори. Опа, ляпи вода, внимава, не бръчет. Къде? Тръгва! Тръгва, маняка. Уе, как иска да му атакува? Маня. Как си скажи да ме спъни, бро? Виждам. Къде е? Къде е тръгна ти може? Ей, ще ме бутнеш, бе, мане. Къда ще, да. Приготвят цъпка да я дават на този. Ех, ще му дадеш, бе, мане, такъв. По-бързо! Ай, на тута са! Тръгна, дай, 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 ще си. Ех! Още си топката, той има някак. Я дам коя минута е, те са умурна, аз ще дам сега. Кой да пуснем, Манучо или да пуснем, или в центъра някой. Грейс да пусна, Андерсон да пусна, не знам. Андерсон на мястото на... Не знам на кой. Ами... Кристиано и то са умрил. Ами аз на Кристиано ще обичам. Пак може да комбинирам после след малко да... Ай. Стане. Ей, ще изметапи, бро. Я дава, ма някак. Ей! За спадка, шматка. Тръгва. Какво смислиш? Так. Ма няма, няма, няма да остай там, защото нали. Опа! Ляпи вода. Ей, ще съм на тутка, живе, бро. Так. По-бързо то скоса на тутка, майко, мила за спа. Чеп. Вие как го бутна? Брото. Дай. Тръгвай! Тръгвай, маняка! Ау, как пречетовахта ти мна, бро? Как са на тутка ти, маняка? Ей, търж стане! Къде тръгна ти, бе? Къде е, момче? Ох, какъв си милут! Ге, какво? Български танк, виждали сте? Капитанят със Стоянов, брат, бая резултата от 2 на 2. Не мога да го спрем тук, брото е, лутни си. После гаду, набрал... 57 минута, интересен двубой с червенка, но все пак. Пак ще я дам тук, айде тръгна. Е, айде. Ей, на вратаря ще я дам, не. Майка му стара, пак не съм само учил. Просто тя. Так. Еми няма сега, тоест няма, не се осъзнава, че тази да тръгне, ами са плинка там. Тръгва, тръгва, тръгва. Тръгва, маняка. Ще я дава, ще я дава. Я да, брото! Да! Побър! Е,
Умър! Ама сега за този червен картон плачеш вече. Айде! Втори червен картон! Те се ставаха две защитници, дай ми това. Какво се случва? Така не знам. Не знам какво се случва. Те са приготвили да изпълняват прях свободен, брото. И да видим сега. Възможно си няма. Еее, какво стана там, ме? Лупни си. Дай, тръгвай, тръгвай. Още ти път, че е познат, дай момче, хар. Ай, момче, е. А защо родното е? Не, защо ти изпълняваш корнера, бро? Карката е, ще изпълнявам, а аз стои сега как че да фърлям, трябва да фърлям вътре. Тя не аз стане началото. Аре, Коста! Ех, майка му стара! Голям късмет има тези обаче, така. Ушето се получава, какво се случва, не знам. Ей, че съм не съм научил сега. Ще тази топка, че тя майка си джаза работа. Нали? Интересен двубой на Уембли Стадиум, дами и господа, между отборите на Манчестър. Ай, папа! Ей, майка му стара, не можа да се улади топката, шашкан. По-бързо, ай, гледай, как съм на тупка. Опа! Да? И няма. Е, те сама на тута са, не можа да я вкара. Там нямаше на кой да подам. Няма, няма. Не можа, можеш и да изчакам там ситуацията да се поправят работите. Али? Тръгвай, тръгвай! Дуспа! Е! Последните минути дуспа, даме господа, какво се случва тук? Не знам, ти ли си направил дуспата, ти ще изпълнява, какво да правим, че сега... Обаче къде ще е бие, не знам. Дясно ляво, дясно ляво. Ай, дясно ще е бие, да видим какво ще се случи. И най-вероятно Манчестър ще излезе тук победител, защото момчета сега, нали, двама човека минус. Доста червени картони, два червени, не съм си мислял, че толкова червени мога да направят момчета. Но имат шанс да изранят още 4-5 минути на надеждата. Ей, тук ще та... Аре, тръгна. Тръгна, тръгна, да. Няма да... Ей, майко, изчистия, бе, маня. Възможност от ни път въдъката ми е приключала. Айде възможност и няма. На вратаря ще я дадиш, бол. Ей! Как ще стане той номер? Ще тази топка, че тя... В работа много луда вече. Тук дай по-бър. Ще я влизам аз, ще я влизам... Влизам, ама няма, няма. Няма да ме остави тос, ще парира болто. Ще пробвам да я центъра. Ари! Ари, какво става тук, бе? Ех, майка на втора. А? Ей, на тута са тук. На тутка са. Брат. Ръгва! Ма някъде. Победа в Манчестър Юнайтед, дами и господа, срещу отборът на моят отбор по-точно. 2-3 с невероятна игра от двата отбора, но за съжаление два червени картона. Може би сега защитен план има там минус, нали? Но аз пак ще изпитам отбора България, да видя как ще стане там работа. Еми 6 човека в защита има, бе. 6 човека и 4 в нападение, сега аз мисля, че е много добре даже, ама не знам. Може би трябва да направя един още напред.
като нападение, нали, от другата половина, а на това един да остане като дефанзивен да спира атаката. Не знам как го кажа, но сега аз мисля, че много добре стана. 80-90, шуто акваристо. 2-3 тоталните шутове, тоталните шутове глупостите, говоря, 2-3 головете, моя полза, 1-1 асистенции, 5-11 тотални шутове, 4-10, малко е за отбора, който съм направил, 4-2 фаловете, букинг е 2-0, 0-5, корнерите, офсайд е 0-0 за тях, 48-52 изравнена на играта, ето изравнена е. 22-57 тронок баловете, 97-137 късте пасове, 25-4 дълги пасове, 74-78 при кикоите 2-5, пеналът е 1 за мен, което е вкарах за късмет, за щастие по-точно и съкъс флотрикс от компютъра тръпате, нормално е, защото имат много статистика и те. Сега ще направим разменено домакинство и гостуване. Как Барклайс Премьер Лига. Още един договор ще направим. Аз мисля, че... Не знам. Може би ще ги оставя за сега тъй бучета. Добре е, добре е. Така гърче ли? Да, не играем. Трафор ще направим на някой друг стадион. Емират е стадион, не е стадион. До беса, ай! Павел до беса. Пак не със синьо си ги пусна пак, що много готно синьо имах между другото. И цена идея, може би, на... там, не знам, на... Може би трябваше, ама няма да го попълна сега, те ще ги оставя, защото сега играем за удоволствие, няма да бъде. Павел Добеса, мисля, че в Португалия, още един път правим приятелска среща, Манчестър срещу отборът правим от мене, ФК Бъз, после това съм домакин, те са гости. И да видим какво ще става тук. Първият двубой, доста критики относно Манчестър с играта им и нали. И сега тос тръгва, ама той е период, чува и той не знае. Дали изде малко лята вода, не знам какво ще става тук. Ари, какво става там, вземи му топката на шматката. Ей! Дай. Ими, къса, няма сега. Хари, да. Руното тръгна, ще е център, ама няма на кой, няма. Хари, какво стана там? Ех, убихте са там и пак не можах да вземи топката, ей. Матки. Тръгва тост, тръгва. Тръгва на някъде. Роналдо, ама няма. Къде ги тръгна хляб и вода, взема ли? Върни на вратаря, че тя... Ари, да. Ще бутне. Къде? Къде? Ех, ама тук ми са праещи на брома, нали? Тръгвай! Ех! Майк! Къде бе? По-бързо! Ей! На тута са тази тос, маняка. Ще подава. Е, да, маняка. Тръгва, маняка. Как усещам, че тръгват? Усещам ги, аз много ги усещам. Те слава ти, дай!
Ще го мириш. Еми няма, няма и на кой да подам. Това моня спи. Те аз не знам, защото и остана, можеш и да надо. Ей, яре човек, какво стана това? Що, ами той постоянно се изпълнява, то е ясно. Значи направо ще я първам вътре, защото осмо видя се, аре. Ех, застана си му отстрани. И мишматка. Обързо! Ех! Ей, как му да топката веднага на Тос. Няма, няма. Висок Тос има уметапи, ма нека къде тръгва, бе? Кляпил да смане, ма нека. Ей, не се правиш ти, набро. Ей, ти няма ти го простя, човек. Кой биеш там? Опа! Ох, бързо! Ей, ще се наплюнкаш. Абе, защо те даш тази топка глупата? Такова. Къде тръгна? Хляб и вода? Опа, маняк. Ще дава то, ще дава номера му и аз, ама не забъскай тук. Маняци. По-бързо тази топка. Кой е на тутка? Аре, момче, няма. Няма. Ще да. Опа. Аре по-бързо. Ей. Върни го на лапара, че тя... Пак. Ех. Дай момче, дай. Ще влизаш. Аре, момче. Ах, майко. Не жава, маняк. Е, гад ти, вратаря, аз лутли си. Аре, момче. Остава с тези след матчтър, но да вкарат гол. С глава коса, случва, не знам. Аре, момче. Няма. Опа, ще ме етапя, бро. Ей, бро! Ми няма. Се е научил. Опа! Опа! Дай! Какво се случи тук? Тос, какво там чакаш? Какво си мислиш ти? Той ще тръгва? Какво мислиш? Ех, ари, ай, ей, няма. Тръгва. Чул се, е. Ари, че! Ес, като случени, найс! Нус! Тес! Открива за червените дяволи. Брото, Дербатов му подари и то там спи. Не го знам какво направи, защо никога заспал. Можеш поне да се помъча да изби топката на Найкен. Да, не спи там да направи нещо, но нали сега пак добра игра от момчета, колко да е. Ари. Тръкна Тос, да видим какво ще става. Не. Много играчи има, тук няма. Тоест, хляб и вода взимали ти? Какво стана там? Та? Ей! Ще съм на туткаш. Тръгва. Той тръгва тоест, какво смислиш? Той танк? Българите е танк, кой так? Айде, какво става там? Пащай го! Ей! На мунка са, да. На руке не. Ей,
Ама застанал си му ударя, матка. Тъй не са прави. И! Опа! Опа! По-бързо! Е, на горния даш! Матка! По-бързо! Няма, няма. Опа! Мане. Шада, шада. Той този ще го измайтапя, аз ама... Ей, че не са и научил. Тръгва, тръгва. Бъдър! Ей, виж го е. Болт, тръгва. Тръгва маняка. Върна вратаря, че тя... Е, у майтапката. Кристиано Роналдо. На, ама у майтапка, брат. Няма, няма, ай! Ей, Руни, брат. Ако играеш срещу мене, като танк ги минаваш, сега тук се плинкаш. То с къде тръгва, не? Хляб по вода? Е, гъби енгел, ама няма, сега ще ма спрът тук, брат. Ай! Их, застанал му там от заре. Шматката. Да сега ще стана. Лошо, лошо тапка. Тръгва човека, тръгва, ето го. Да. По-бързо. Веднага е подаде тази топка, че тя по-бързо. Ау, но тук са някой тук. Ой, беше не знал. Близа! Брото. Ех, майко, ай, чао. Еми няма, на плинка са там, то си не го знам, що там. Как? Такова център. Що не го спра там, то човек не знам, какво го оставя да центра, не знам. Манчестър направо някакъв топ се изумявам, виж го как го остави. Какво скочи, какво падна, какво направи, не знам. Еми няма сега, какво направи. Не е моя грешка, сега защитника там какво направи, не го знам. Евра ли беше топ, кой беше... Ари. Веднага трябваше да подда... Има да ребол! Найс! Девес! Девес! Празвата 2 на 1 тук и с малко рикошети, какво се случи и гол. Той стават някаква трал, те вкарваш и ти вкарват веднага и направо ти е болка, голяма, голяма болка. Ето и сега тръгва този тук. Ари, по-бърз. Ей, ще ми са. Бро, тръгва. По-бързо. Не са обътено, так. Ако ще залъжа те, ай. Еро няма, ех да спомага го. Що от картон да ти изчаткат, може ли те? А, деца правиш на бро. Рафаел получава жълт картон, им сега кой ще изпълня? Майкъл Карик. О, да е куп навътре, ама не знам дали ще се получи. А. Ей, научил се, този застанал на сега. Ама той къде тръгваш, че? Къде, къде? Опа! По-бързо тази топка я подава глупата. Нарушение. Че я хвърлям вътре направо, да видим какво ще стане. Ари. Ма не са едно учил. Ари. По-бързо! Да. Ех. Да. Опа! Ари, върже, бе, хубавотка! Хубаво, хубаво разиграване от Кристиано, влезна сам в наказателното, нямаш кой да отбележи там, няма. Възпали там и стоят и гледат.
Значи като цяло добре, добра игра за момента, чиста игра долу горе, нали сега едно нарушение там, две, не е проблем, ари. Малко по-така игра, ай, не, няма стане, ще се тръм вътре. Кърче! Ай, къде биже? Наборе! Ще стрелям, наборе. Дай сега, защо го оставяш, ей? Но не се е научил. Че... Бото. Обър! Ек! Натутка са. Опа! Чада! Обър! Ей! Напунка са, да! Ай! Бум! Ах! Не може! Ау, не можа. Значи е хубава бомба тук от защитник, не знам кой защитник е от Дан. Не, от Карик, е, виж какво става. Карик брото. Айде момче, е, няма. И пак някакви рикошети стават, тук гати късмет виски от борто от дето. Апа, е, виж, сега ще я да. Да пава, маняка! Аре, Кристиан, да. Еми няма фанаката там, бро. Опа! Обърдо! Е! Ей, ей, ей! Жали да тъл майтап е то? Ей! Бербатов, ама, ари! Я фърля вътре, няма. Аръмче, бро! Айнс Колс! Реализира и прави резултата. Като е недобра намеса на защитата и на вратаря, какво се случи, но знам. Мога да кажа, просто скол с ниския стол с гола, но 18-ката на Манчестър реализира, тук се преминаха, какво стана, не можа, не ми не е добра намеса, тук сега не ми хареса отбора, някак си играят мочета там, а нещо им куца там, не знам колко са, ай, тръгна. Дай мче, дай. На вратаря ще дариш, бро. Чада. Ай се блъсна двамата глупаци, брат. Опа. Ех. Тръгва. Няма, тръгва. Тръгваме някак, сам. Артар, добре. Ама няма кой да те остави там, сам да се разиграеш байрака, няма да е бъде. Ей, ще блокираш, бе. Ще се помочи да е центрър, ама няка... Е, как ме... Ма няка... Ама там заспа ти? Да, заспа. Опа! Ще да. Да. Опа! Не там ме, пич. Ей. Трейво! Брото! Just give it to Berbatov.
Лоподаване няма. Опа! Не ми ще ми правиш трикоето кабро. Ей! Опа! Опа! Ей, те са умръха, момчета се, а? Опа! Хе-хе! Назад, че тя... Тя мама си джаса деца, ека, аре! Арим че, да. Tevez. Plenty of movement here. Plenty going on around. Арудре. Hey, Michael. Rolling it around nicely. А хляпка вода? Ещи взимала хляпка вода, маняка. Побъл. Побъл. Ех. Ей, можеш и наша да, ама нищо сега. Ех, защо там не исках да подавам, не исках да я бия. Има блокира някой, има някой да блокира, тук какво се случва, не знам. Опа, опа, опа. Тръгва, тръгва. Сам. Еее, кой беше този чима на майтап и брото? Не го знам този как, как, как ма из майтап и брото, виж го, виж го. Чай, аз не съм правил смени, ще направя сега една смена и щан тя. Така, кой да пихне мене, предния път поставяме... Ще дам сам шанс на Манучо, на мястото на гърбатка да дадем какво ще се случи. Батов напуска, влиза Манучо на негово място, да видим какво ще се случи така. Ой, ще да махна Руни, то ме искам Бербатов да махна един път, нали сега. Предния път махна Кристиано, аре. Ей, ще бутнеш. Тръгва, тръгва. Опа, ще да. Ще да, на някъде. Тръгвай. Няма запорих, ама тук тръгвай, тръгвай. Тръгвай, маняк. Да. Интересно решение на вратаря, се връща топката. Ще тръгва ли? Какво ще прави тос? Ех, бе, бро. Еп, мене. Интересен двубой да получава на стадион. Старио, е стадио до Беса. Опа! Ей, ще така, ще бе, блокира, ще бе, ще да. Добър! Няма, няма на кой да е, ари. Ех, майка му стара, няма и силата човека сега, нали уморил са. Тръгва, брото, тука. Тръгва. Побър! Ей, разпа! Ай, какво останата? Ай, на тук къса. Ай, ай. Ай, ми се правиш ли? Бро. Ей, разпа! Опа! Ще я пърля вътре. Да. Побър! Няма, няма. Не сме тук, няма да се преснявате. Ето на тук сме, ето на. Побър!
Черия, какво се случва тук? Ау! И те, да видим какво ще направи. Те, аз май с кол ще изпълнявам тук втория път. Възможно и гол. Айс! Ето е, тъй сега прави с кол, да ви покажа как става. Дъртия маняк с кол. Е, дърт, дърт, чека, не е дърт, просто казвам, че за годините си, нали са. И вкарва гол в мрежата на ФК Бърз и става резултат 4-2. Уникални тук 2 двобоя. По-бързата стопка. А, кой се напутка тук? О, да. Че, че памеш, да. Еме, кой тук е? Няма, няма. Малучо спи. Той тост нищо не направи, ама нищо се. Както иде. Да има там нищо се. Аре, тръгвай. Да. Ей, можеш и да... Опа, е, ще да. Ще да, човека, тръгвай. Тръгвай, майка. Тръгвай, тръгвай. Опа, лято вода. Бро. Къде бе? Къде бе тя ще може да? Бро. По-бързо трябва да подава тази топка и какво стана тука? Ама къде си мислиш, че тя ще може бе? Ще ме стоиш там като да стониш и мислиш, че ще пропусна да не те вкарам гол. Айде! Втория матч е доста по-успешен, дами господа, от първи и Манчестър почти разгроми отбора, в който съм го правил, но сега, нали, тесто малко, нали, може би ще го направя с една идея малко по-добър, ама и статистиката на игращите са от 60 до 65, останалите са, значи, от 11 играча, 15 играча, мисля, че 5 играча са с 99 статистика, а останалите 6 са с от 60 до 65, което си мисля, че добре е, но сега... Ама, не знам, това системата може би трябва да я оправя малко и... То с кума направи, не знам. Не мога да я подам шимата топка, не мога. Ама фана кума направи тос, мол майтапи брото, ари. Победа, победа и само победа. Man United би бъз 5-2. Моят отбор, my team, бъз. Телес, колс, колс, телес, телес. Значи телес и колс ги пръснаха този път мучета. Не знам за... 12 на 3 тоталшото е малко тоталшото. Аз що съм мисля, че... Я знам. Може би... Ще направя някакъв тест да видим как ще стане номера. Мисля, че със страна палата бъз по-добре ще играят. Стърна палател, ама те са сестра на палателя, само че не са точно трите на палателя централни. Са, нали. Майкато кралови, как да го кажа. И виждате статистиката, доста по-голяма статистиката в моя полза. Нямате удари към вратата, три удара, не. Три. Два удара към вратата, един извън очертанията, 75 на 70, абе добре, сега нали, не мога да кажа, че не. Този път съм доволен, че поне жълт червени картон нямаше, за което съм доволен, нали. Ама първият двобой ти дава два червени картона, сега колко да е. Ну, грубо така, нали, груб матчта, нали, как да го кажа. Пен шопа, чай да верим кому е скупим класик тим, а той струва 2000 пари. Този път болт, струва 2 песен за 1000, кому е скупим. Телебрате пак, които са по 2000, ето и са допълнителни. Нали. Стадион може да отворим, стадион пак 1, 2, 3.
Ан Борис Труа 3. Да напишем Стари му пак 2. А, отваряме Стари му пак 2. Не го знам кой е тос. Кой е тос стадион. Който и да е, знаеш колко ми е. Надявам се, че ви харесало това, което съм направил. Един час. Един час точно. 60 минути съм направил. Два мача. Живи и здрави. Другия път ще направим пак нещо с FIFA, когато имаме време или нещо свързано с Minecraft. Предния път, за съжаление, ми крашна играта на няколко пъти Minecraft-а. Тръгнах да правя Creeper ферма. Днеска, ако имам време, мога да довърша някак, ама не знам, не обещавам. И нова версия са пуснали на Атернуса, който иска, може да разтъка. 1.20 има версия вече. Свободно може да се играе най-новата версия. Разгледах аз нощи камилки, мамилки, такива работи има. Там черешови биоми, отидах да видя черешовата биома. Много красива наистина, много красиви работи. А прави се го. Живи и здрави хорицата. И тъй. Приключваме. Живи и здрави. Ще направим пак нещо. Като имаме време. Дочуване от мене. До нови срещи. Бай. И благодаря, че гледаш. Бай.